за да не боледуват и да не умират нашите деца, за да не боледуват и да живеят дълго нашите родители, за да сме заобиколени от здрави и щастливи хора, за да знаят хората как да получат всичко това. Нека този път да направим всичко правилно. Даже ако осъзнаете само 10% от това, което ще видите в този филм, вие ще предпазите себе си и своите близки от много неприятности. Ще икономисате пари и ще удължите живота си с много години. Ако ви зададат въпрос, кое за вас се явява главно условие, за да сте щастливи, аз съм уверен, че болшинството от хората ще отговорят – здравето. Ако има здраве, другото ще е по-лесно. Спомняме си за своето здраве тогава, когато започваме да го губим. Защо въпреки милионите дипломирани лекари, големия прогрес на медицината, съвременното оборудване на клиниките и огромния избор на лекарство в аптеката, ние с вас боледуваме повече от което и да било животно, което живее в естествена среда? Още повече помислете за големия процент хора, страдащи от такива сериозни заболявания като рак, склероза и исхемична болест на сърцето, през цялото време расте. Защо продължителността на живота на съвременния човек за последните години слезе до 57-70 години? В различните страни е различно и при това генетичният потенциал на продължителността на човешкия живот е 120-140 години. Защо сега много специалисти прогнозират, че след 10-15 години всеки втори човек на планетата ще има и онкологичен проблем? Ако ситуацията не се промени спешно, защо много хора доживяват до 100 години в здраве и щастие? Повечето хора преживяват своите 50-60 години с болести и страх. Най-страшното е, че ние предаваме болестите си по наследство на своите деца. По статистика само 1% от децата се раждат здрави. И някои хора смятат, че тази ситуация лично тях не ги касае, защото днес те все още се чувстват добре. Даже ако осъзнаете само 10% от това, което ще видите в този филм, вие ще предпазите себе си и своите близки от много неприятности. Ще икономисате пари и ще удължите живота си с много години. Всички знаят, че върху здравето на човека оказва влияние три основни фактора. Екология, тежките метали, нитрати и пестициди, токсични вещества с храната, водата и въздуха попадат в нашия организъм. С десетилетия те се натрупват ден след ден и разрушават нашето здраве. По изследване на Министерство на околната среда, само химикалите, открити практически във всеки дом, синтетични отпадъчни материали, средства за чистене и миене и други подобни, са 3 пъти по-канцерогенно активни в сравнение с киселинните дъждове и озоновата дупка взети заедно. Медиците нагледно доказаха, че 80-90% от раковите заболявания са предизвикани от въздействието на околната среда. Не забравяйте и за постоянното въздействие на радиацията. Ултравиолетовите лъчи, електромагнитните излъчвания и други патогенни рискове. Ние знаем, че да изменим ситуацията не е в нашите възможности. Вие познавате ли хора, които не са подложени на стрес? Такива хора просто няма. Ние всеки ден изпитваме стрес. На работата стрес, на улицата стрес, растат цените в магазина стрес. Видяли сме новините по телевизията, отново стрес. Стресът има свойството да се натрупва и удря по нашия организъм и като следствие се появяват сърдечно-съдови заболявания и редица други проблеми. Ще ви дадем един пример. Средностатистическия врабец се намира в условия на постоянен стрес, при търсене на храна, външни опасности и други. Продължителността на живота на такъв врабец е 1-2 години. Учените установили, че ако предпазим врабеца от стреса, преместим го в типичните за неговите условия, той ще живее 17 години. Ние знаем, че на масата ни попадат продукти, които освен полезни хранителни вещества, съдържат и нитрати, и пестициди, и консерванти. Нужни ли са на нашия организъм нитрати и пестициди? Не, не ни трябват, но те са нужни на селските стопани, защото увеличават добива. Затова този фермер е ползвал и ще продължи да ги ползва. Консервантите увеличават доходите на хранителната промишленост. Затова производителят на хранителни стоки е ползвал и ще продължи да ползва консерванти.
Даже ако вие се храните с продукти от вашата градина и там е торено само естествен тор, вие не решавате проблема, защото не можете да се защитите от киселинните дъждове или да дадете на всички крави екологично чиста храна. И съвсем това не е всичко. Обедняването на почвата в хранителните продукти вече не се съдържат много важни за пълноценното функциониране на организма хранителни вещества, а след като ги няма в продуктите за хранене, ги няма и в нашия организъм. В различните страни ситуацията е различна. Да вземем, например, България. Дефицитът на йод у населението е 80%. Дефицитът на бета-каротин е 40-60%. Дефицитът на витамините от групата Б и фолиевата киселина 40-80%. Дефицитът на аскорбинова киселина, т.е. витамин С, е при 70% от българите. Днес повечето хора имат дефицит от важни хранителни вещества и при много от тях той достига до 100%. И този дефицит не е само географско понятие, покрива цялата страна, но и от поколение в поколение. Откъде да вземем здрава нация? През ноември 1993 г. в Аризона беше проведен интересен експеримент. 3 семейни двойки живяли в изолация 3 години. Там се хранили със здравословна храна, която си произвеждали сами, дишали чист въздух и пили незамърсена вода. Експериментът завършил и тях ги изследвали медици и геронтолози от Калифорнийския университет в Лос-Анджелес. Всички получени анализи на кръвта и други жизнено важни показатели били заложени в компютър в университета, който дал прогнозата, че ако изследваните продължат да живеят в такъв режим, то те могат да доживеят до 165 години. Даже ако осъзнаете само 10% от онова, което ще видите в този филм, вие ще предпазите себе си и своите близки от много неприятности, ще икономисате пари и ще удължите живота си с много години. Как да предпазим себе си и да съхраним своето здраве в такива неблагоприятни условия? За това е необходимо ние да се въоръжим със знания. Нашето тяло, всички органи се състоят от клетки. Нека да видим какво става с нашите клетки във времето. За по-кратко ние ще упростим разказа. Живота на човека може да се раздели на 3 етапа. Първият етап – имунитета на младия организъм е достатъчно силен. Междуклетъчното пространство не е замърсено. С въздуха, водата и храната в нашия организъм започват да постъпват токсични вещества, но организмът е в състояние самостоятелно да ги изведе практически в това количество, в което ги е получил. И ние сме здрави. Вторият етап. Под въздействие на неправилното хранене, стреса и под въздействието на неблагоприятните фактори на околната среда, нашия имунитет отслабва. Организмът вече не може да изведе всички вредни токсични вещества, попаднали в него. В междуклетъчното пространство започват да се натрупват токсини. Човек започва да усеща това. Появява се умора, усеща се болка в главата. Ако човек в този момент измени своя стил на живот, измени своето отношение към храненето, той ще се върне обратно към първия етап. Но ако не, той ще премине към следващия етап. Трети етап. Токсините стават толкова много, че те започват да проникват вътре в клетките, където се намира светая светих, нашата ДНК. Това е нашата наследствена информация. Обикновено в този етап от живота си човек има цяла редица хронични заболявания. Наследствена информация се предава на нашите деца. Те се раждат с патология и към това вече сме привикнали. Спокойно казваме, това е вродено. Като че и така трябва да бъде. Както отбелязва Детския фонд към ООН и ЮНИЦЕФ, през 2007 година са умрели 9 милиона и 700 хиляди деца до 5 годишна възраст. 18 деца умират всяка минута. Замислете се за тези цифри. За последните 10 години нивото на детската инвалидност се увеличи 2 пъти. Четвърти етап. Клетката ни издържа и спира да функционира нормално. Разрушават се органи и цели системи. Възникват неизлечими болести и настъпва смърт.
Всички хора минават през тези етапи. Някои по-бързо, други по-бавно. Къде се намирате вие, можете да определите и сами. Даже ако осъзнаете само 10% от това, което ще видите в този филм, вие ще предпазите себе си и своите близки от много неприятности, ще икономисате пари и ще удължите живота си с много години. Има такава шега, че болестите станаха толкова много, че не лекарите, а болните не стигат. И искат да ни убедят, че изходът от тази ситуация е в широко рекламираните лекарствени препарати. Изпиваш хапчето, хоп и готово. Болката си отиде и можеш да продължиш да живееш. Можеш, но въпросът е как и колко. Когато у човека възникне сериозен проблем и не може да се реши с химични средства, той интуитивно разбира, че му е време да се обърне към природата. Започва да се интересува от природните методи, биоколечение и други. Нямайки достатъчно информация, той започва да се допитва до хора, които имат вече опит. Сблъскват се с противоречиви методи и започва да съмнява в ефективността на самите методи и се подлага на операция. После следва адаптация, т.е. преодоляване на последствията от операцията, ограничение в храненето, но следват нови разходи, нови проблеми, нови лекарства. Порочен кръг. И колко ли трябва да е обърка на главата на съвременния човек, да го отдели от отличното самочувствие, щастието да е здрав и това да е точно сега, предизвиква повече проблеми. Заставя човекът отново и отново да се връща към болестта. И в този капан попадат повечето хора. Те попадат тук заради недостатъчните си знания, заради оскъдната информация. Къде сте вие? Доказано е, че повечето заболявания възникват поради недостиг на елементи. Витамини, минерали, ферменти и така нататък. В нужните пропорции, в нужното време, на нужното място в нашия организъм. Поради този недостиг отслабва имунитета. Организма започва да работи на авариен режим. А разбираме, че в такъв режим той няма да работи дълго. Например, ако в организма има дефицит на витамин С и Е, бета-каротин и селен, съществува опасност от развитие на рак. Ракът е една от основните причини за смъртността в целия свят. Годишно от тази болест умират 7,5 милиона човека. Докато вие гледате този филм от рак, ще умрат около 800 човека. 40% от тях можеха да останат живи, ако те всеки ден приемаха достатъчно количество витамин С, Е, бета-каротин и селен. Високата смъртност се обяснява с това, че дефицита на тези вещества се наблюдава при 80% от населението. При това дефицитът е тотален за цялата страна, а се предава и във времето от поколение на поколение. Говорил ли вие за това вашия лекар? Употребявайки витамин С, Е, бета-каротин и селен, всеки ден, отделяйки за това незначителни средства, вие ще се спасите от опасността и ще съхраните своето здраве за дълги години. Ако вашия лекар ви е казал, че можете да избегнете много проблеми, употребявайки всеки ден не голямо количество натурални витамини, той ще остане без работа. Защото хората, които употребяват натурални витамини и минерали всеки ден, нямат нужда от лечение. По същия начин се отнасят и другите микроелементи. Дефицитът дори само на калция се явява причина за възникване на 147 различни заболявания. Много е важно да разберете, че говорим за натурални, а не за химически синтезирани витамини. Витамините, които ние можем да получим от растенията, а не тези, които ние сме свикнали да купуваме в аптеката. За да съхраните или да възвърнете вашето здраве, или ако наистина искате да доживеете 100 години, запомнете, това е ваш избор. На първо място избягвайте безмисления риск. Разбира се, ако вие играете руска рулетка,
пушите, пиете, тичате в средата на платното в пиков час, рискувате да попаднете под автомобил. Вие наистина няма да доживеете до 100 години. Всичко това звучи забавно, но вие не си представяте колко много хора умират всяка година за това, че правят подобни глупости. С други думи, ако имате възможност да предотвратите болестта, особено неизлечимите, вие сте длъжни да се възползвате от този шанс. Второ, на вас ви е необходимо да добавяте към храненето си 90 биологично активни вещества. Това са 59 минерала, 16 витамина, 12 основни аминокиселини и протеиносъдържащи белтъчини и 3 основни масни киселини. Всичко 90 добавки към ежедневното меню. И вие радикално снижавате риска от заболявания, предизвикани от техния дефицит. В съвременния цивилизован свят вече не е възможно да съхраним здравето си без да добавим към рациона биологично активни вещества. Тях не можем да си ги набавим от обичайните хранителни вещества. Тях можем само да ги купим отделно. Защо нашите дядовци не са яли никакви добавки и са били здрави, ако махнем всички блага на цивилизацията – автомобили, асансьори, компютри, телевизори, водопровод и върнем конете и шейната, стълбите, ловът за прехранване, кладенеца, до който ходим за вода, ските, за да се доберем до съседното село през зимата, тогава в денонощието човек би разходвал, например, 3500 килокалории. Човекът се е движил, той е бил активен, но при такъв разход на енергия е нужно да се употребява храна с приблизително 3500 килокалории. Именно така е и било. С такова количество храна човек е получавал всички необходими микроелементи в нужното количество. Какво се случва днес? Дойдоха благата на цивилизацията, автомобили, пултове и дистанционно управление, асансьори, компютри, скоростни влакове и самолети, водопровод. Човекът в денонощието започна да разходва 1500 килокалории. За да контролира теглото си, той е принуден да употребява също примерно около 1500 килокалории. С такъв обем храна в организма вече не постъпват необходимото количество за здравето на човека биологично активни вещества. Какво ще стане, ако ние увеличим количеството на употребяваната храна 3 пъти? На първо място ще започнем да трупаме килограми. На второ място, дори и да водим активен начин на живот и излишните килограми не ни заплашват, в нашия организъм така или иначе няма да постъпят нужното количество биологично активни вещества. И причината за това е ясна – недостигът на минерали в нашите продукти. Няма ги в почвата, няма ги и в самите растения. Съдържанието на минерали в почвата е изчерпано. Растенията са готови да извлекат от почвата 60 минерала, а фермерът поставя в почвата само 3 – натрий, фосфор и калий. Никой не може да го застави фермера да внася допълнителни компоненти, защото това няма да увеличи дохода му. Ето защо се получава, че събирани от полето добив, било зърно, плодове или зеленчуци, не запълват в крайна сметка дефицита на полезни вещества в нашия организъм. Какво да правим, за да възстановим и съхраним здравето? Съществува мнение, че да се съхрани здравето, може към храната да се добавят много витамини. Но какви витамини? Ние не сме свикнали да приемаме. Често това са мултивитамини, синтезирани по химичен път. Нека да поговорим за това. Природният витамин С, а именно такъв е нужен на нашия организъм, се състои от 7 изомера. Оказва се, че към днешна дата на учените им се е удало да синтезират само един от 7-те изомера на истинския витамин С. Какво се получава? Това е витамин инвалид. Такова е положението и с другите витамини. Например, витамин Е. В природата той се състои от 8 токоферола, а учените са успели да синтезират само един. Получава се така, че химически синтезираните витамини правят нашата урина скъпа. Защото всичко, освен натуралното, е чуждо за организма. Именно за това, когато ние пием такива витамини, нашата урина се оцветява в ярко-оранжево и мирише на химия. Организма просто ги извежда.
А нас ни уверяват, че употребявайки такива витамини всеки ден, ние ще съхраним своето здраве. Има още един изход – да се обърнете към лекарствата. Много хора вече са разбрали, че този път е без изход. Тук на нас ни трябват знания. Хората, ежедневно приемащи лекарства, са много, иначе няма да има толкова много аптеки. Интересно, знаете ли, че таблетките не лекуват? Те дори теоретично не могат да излекуват болестта. Целта на повечето широко рекламирани средства е просто да премахне симптомите. Това е така нареченото симптоматично лечение. Слушайте се в рекламата. Например, вие няма да чувствате болка или ще се отървете от болката за 12 часа и други подобни. Какво се получава? Боли ви главата, изпивате таблетка. Главата не ви боли, но проблема е останал и продължава да се развива. Това много прилича на самозалъгване, но както се казва, не е добре да лъжете другите, а себе си да лъжете е глупаво. И както се оказва, това е опасно за здравето. Това може да се сравни с светещата червена лампа на монитора на автомобила. Червената лампа е сигнал, че нещо не е наред. Добрият шофьор ще разбере къде е причината и ще предотврати сериозна повреда, а лошият шофьор просто ще изключи лампата и ще си мисли, че проблема е решен. Така постъпваме ние, когато пием таблетки за кръвно, за болка и така нататък. Освен това, трябва да помним, че абсолютно безопасни лекарства не съществуват и от тях се умира също така, както и от болестта. Статистиката вече е въвела диагноза странични ефекти от лекарствата. Всички ли знаят, че аналгина е забранен за производство в напредналите социални страни, още от 60-те години на миналия век? Защото един от страничните ефекти на този препарат се явява и изменението на формулата на кръвта, често с летален изход. Смъртността в сравнение на приема на лекарства заема 5-то място след сърдечно-съдовите, белодробните, онкологичните заболявания и травмите. Това е проблем актуален в целия свят. Нашето здравеопазване винаги се опирало на лекарствената терапия и екстензивния път на развитие. Повечето лекари, повече болници и поликлиники. Този път никога не е решавал проблемите, а ги е вкарвал в път без изход, правейки медицината несъвършена. Остава последния способ – да запълним нужното количество витамини и минерали в нашия организъм. Да употребяваме огромно количество храна и да се надяваме, че по този начин в организма ни ще постъпят необходимите биологично активни вещества. Всичко е добре, но първо, това е икономически неизгодно, а второ, това е съвършенно невъзможно физически. Отчитайки енергетичната и биологична ценност на днешните хранителни продукти, е отчетено, че дневната доза на всички необходими за човека хранителни вещества се съдържат, например, в 50 000 кг храна. Например, дневната доза на витамин С, това са 15 портокала или 42 домата. Витамин Е, 10 чаши зехтин. Бета-каротин, 5 моркова или 6 порции домашна лютеница. Селен от 16 пържени яйца или от 160 банана. Освен това, хранителната ценност на дневния порцион не трябва да превишава 2000-2500 килокалории. Какво да правим? Толкова храна, как да се изяде? Но нужните биологично активни вещества се намират именно в такова количество храна. Затова в развитите страни учените са се научили да отделят от голямо количество продукти, а именно от растения, необходимото за човека количество биологично активни вещества. Благодарение на високите технологии и натрупания опит за биоколечението, днес съвременният човек може да възстанови и да поддържа своето здраве, добавяйки към своето обичайно хранене натурални витамини и минерали, биологично активни вещества, така наречените БАДове, биологично активни добавки към храната.
Лекуващият ви лекар е бил длъжен да ви предостави тази информация. Ако той не е искал да поеме отговорността, е можел просто да ви информира, а вие сами да направите избор. Помнете, това е важно. На вас са ви необходими 90 хранителни добавки. Това са 59 минерала, 16 витамина, 12 аминокиселини и протеиносъдържащи белтъчини и 3 масни киселини. Общо 90 добавки към ежедневната диета. Иначе при вас ще възникнат заболявания, свързани с техния дефицит. Всички дълголетници, които са живели до 100-120 години, имат помежду си много общо. Те всички живеят в високопланински села, разположени на над повече от 2000 метра надморска височина. Там не падат повече от 5-10 мм годишно валежи. Изобщо няма сняг и дъжд. Това е много сушав регион. И как мислите, откъде те взимат вода за пиене и поливане? От топящите се ледове. Водата, която изтича от тези ледници, не е така чиста и прозрачна като изворната. А ако видите напълнена чаша с такава вода, тя е жълто-бяла или сиво-бяла. Тя съдържа от 60 до 72 минерала. В Тибет я наричат ледно мляко. Тук тази вода не само я пият, но и което е по-важно, с нея поливат земята година след година, реколта след реколта, от поколение на поколение в продължение на повече от 2000 години. И при тези хора не съществува диабет, сърдечно-съдови заболявания, не се среща високо кръвно налягане, артрит, остеопороза, рак, катаракта, глаукома, няма дефекти при децата при раждане, няма наркомани, няма данъци, няма лекари и живеят те по 100-120 години без болести. Всеки път, когато вие един ден не получите необходимите минерали, вие съкращавате живота си с няколко часа или даже с няколко дни. В Япония средната продължителност на живота на мъжете е 79 години и 85 за жените. Вече отдавна са намерили изход от тази ситуация. 90% от населението на Япония употребява ежедневно биологично активни вещества. Те са разбрали, че нашия организъм е способен сам да се защити и излекува, но при едно условие. Трябва да му помогнем. Трябва да му дадем всичко необходимо за хранене във вид на натурални витамини и минерали. Нашия организъм е уникална, самовъзстановяваща се и саморегулираща се система. Има много примери. Човек след операция, след травма или счупване за достатъчно кратък срок се възстановява напълно и на практика забравяме за случилото се. Затова принципно на организма въздейства цял ред от неблагоприятни фактори. Това е екология и стрес, и неправилно хранене, тъй като с нож нараняват нашия организъм. Съществува уникална система за използване на биологично активни добавки и благодарение на свойствата на тези вещества ние можем да почистим организма, да го нахраним и да го защитим. Благодарение на това цялата система започва да работи значително по-добре и в резултат на което си отиват много заболявания. И най-главното е, че ние не въздействаме на следствието, не на дребните симптоми, а на причините за развиващия се процес. Сега, когато е натрупан голям, добър опит, клинически опит, много добри резултати от използването на биологично активните добавки, ние можем да кажем, че съвременната медицина те заемат достойно място. И в тази ситуация е много странно да чуваме изказвания на някои медици, които не се явяват специалисти в областта на нутрициологията по повод на неважността, неефективността при използване на БАД. И особено опасно е да има такова мнение човек, работещ в областта на детското здраве. За растящия организъм е изключително важно балансираното хранене с достатъчно витамини и микроелементи.
И да се здобиете с това сега е невъзможно без използването на биологично активни добавки. И така, какво е това БАД? И как те действат на организма? Виктор Александрович Тотелян, директор на Института по хранене към Руската академия на медицинските науки, професор, академик на РАН, редовното използване на БАД. Това е най-доброто, което днес може да направи човек за своето здраве. Повечето водещи учени в света смятат, че днес е намерен идеалният, ефективен и съвършено безопасен път човек да съхрани своето здраве и да остане красив и привлекателен, както на 20 години. Какво е това БАД? Това са концентрирани от природни и натурални хранителни и биологично активни вещества, извлечени от организми, от животински, морски или минерален происход, хранителни или лекарствени растения или концентрати, получени по пътя на химичния синтез, но които са напълно идентични със своите природни аналози и съхраняват техните свойства. Тези вещества, които човешки организъм не е способен да синтезира сам, трябва ежедневно да постъпва с храната отвън. Ако това не се случва, в организма с течение на времето възникват заболявания, свързани с техния дефицит. Това винаги довежда до снижаване способността на организма да се бори с вредните фактори на околната среда, до влошаване на здравето, до снижаване на работоспособността, до ускоряване на процеса на стареене. Владимир Абдулаевич Дадали: БАД, това не е лекарство, не е средство за лечение на болест, а средство за отстраняване на причините, довели до тази болест. Затова оздравителният ефект, който те оказват, е съпоставим с въздействието на фармакологичните средства, а често и го превишават. За голямо съжаление трябва да кажа, че много лекари, освен знания за калций, магнезий, калий и йод, не си дават сметка за голямото значение на другите микроелементи. Например, цинк, селен, бор и други. Повечето проблеми със здравето и профилактиката пряко са свързани именно с дефицита на микроелементи и могат да се решат, ако тези микроелементи се внедрят в системата на нашето хранене. И за голямо съжаление на студентите по медицина, за това и до сега нищо не се казва. Лайнус Полинг, 2 пъти лауреат на Нобеловата награда. Ще дойде времето, когато лекарят няма да лекува язва, артрит или хемороиди, които се явяват само следствие, а първопричината – дефицита на магнезий, калий, селен. Доктор на медицинските науки, професор Юрий Петрович Гичев. Днес различни фирми предлагат множество БАД, обезпечавайки ни с всички необходими за нашия организъм микронутриенти, които ние недополучаваме с храната. Що се касае до страничните въздействия на хранителните добавки, по данни на СЗО, Световната здравна организация, то е нищожно и се измерва със стотни от процеса, а в същото време, в следствие на лечението с лекарства, по същите данни боледува всеки 5-ти човек. Голяма заблуда е да се считат за вредни БАД. И което е най-обидното, сред заблудените има немалко медици. Борис Петрович Суханов, академик в Международната академия по информатизация, доктор на медицинските науки, професор в катедрата по хигиена на храненето и токсикология към Московската медицинска академия и Института по хранене на Руската академия на медицинските науки. Без БАД днес не може да се разчита на здраве и добро самочувствие. Нито здравия, нито болния човек. Столетия човек търсеше чудодейната панацея, средство срещу всички болести, но ако човек на време започне да употребява БАД, то е напълно вероятно в повечето случаи напълно да забрави за прием на лекарства за дълги години. Днес ние можем да кажем панацея? Не, благодаря. Ние няма да се лекуваме, защото ние няма да боледуваме. Помните ли, всеки път, когато вие за един ден не приемате минерали, вие съкращавате живота си с няколко часа или с няколко дни. За да не боледуват и да не умират нашите деца, за да не боледуват и да живеят дълго нашите родители, за да сме заобиколени от здрави и щастливи хора, за да знаят хората как да получат всичко това.
Нека да пристъпим към работа и този път да направим всичко правилно.